Здравей, ще си отново, аз съм Алфта и вие сте с епизод номер 4 от Cartoon Survival Chill и днеска ще довършим тази картунска къща, като започнахме и стигнахме до никъде миналият епизод. Сад ще спра се малко да таковам, събрах, щупих две брави и половина за да събера по-малко 10 стака дърво, но беше worth it. Създавах си нова кирка, ето тук, и да, общо взето това направи докато не снимах. И днеска ще довършам тази катунска глупост. И да, сега ще спра докато го измисля как ще стане и ще се върна след малко. И така, докато си гледах тази къщурка, си направих извода, че тук е прекалено право и измислих, че мога да направим тук тераса. Т.е. аз си го мислих още от минали епизод, но мислих, че тук мога да направим една хубава тераса, която да изглежда хубаво. И сега ще се пром да я направя. Горе-долу знам как се прави тераса. Упражнял съм се. Този детайл ме кефи тук надолу. Упражнял съм се горе-долу по правене на тераси. Ето така мисля да бъде терасата. Ще има много тераси тази къща. Това е едно от нещата, които е ясно. Да, тук ще го оправим с... Даже ние и сега мога го оправим с фенсовете. Но да, сложих прозорец тук и горе, за да таковам. Само че ми свършиха и ще ни трябват още прозорци, за да видя как изглежда. Горе да остава. И... сега ще видим, тук явно няма да се хване, но не знам дали ще изглежда яко отвън. Ай, както и да е, после ще го измислим. Така, сега е време да правим вторият етаж. Вторият етаж ще бъде малко по-особен. Понеже трябва да е добре направен, да се свързва и с покрива, и с всичките тия неща. Опа! С всичките тези хубави неща, които на нас... не са ни много ясни как ще станат. Но определено тук ще трябва да има нещо. Или пък няма. Така, явим се. Так. Момент. Много мраза като правя втория етаж, защото знаете как е. Досадно такова. Тук ще трябва да имаме едно такова. За да можем да си оформим някакъв покрив. Защото ако не можем да си оформим покрив, ние сме тапаци. Тука. Така. И... не знам как ще направим са покрива. Така. Да, правим си общо взето тази рамка, която е на тези гърди всичките. И стават сравнително добре. Дайте сега ще почнем да... правим всичко. Покрива ще отнеме време. Това е гадното. Покрива ще отнеме доста време за направата му. И това нас не ни радва особено. Това ще бъде втория етаж и тук все още не знам какво ще бъде, но ще го измисля. Така. Така, така, така. Така. Упс, тука. Тук трябва да е... що ми цепи така? Не знам, никаква идея, що ми цепи. OBS си работи, добре. Явно е някакъв глич. Нещо ми зацепи много жестоко, но нищо, сега вече не ми цепи. Така, нека да видим. Тука не ме кефи, че някаква странна несиметрична глупост. Макар, че не съм фен на симетрията. Мисля, че това не е хубаво. Дайте да видим сега. Всичко е рандом, смисъл, какво вида и се опитва да направя нещо от него. И всичко буквално става на рандом. Тук обаче не ми харесва, не знам как се влиза. Никаква идея как ще се влиза от тук. Трябва да се кача, па да обиколя е така. Всичко ще го измислим, всичко ще го измислим. Ние ще си го таковаме. Опа, това са слабо, бе. Дайте да видим сега как ще стане тук. Опа,
Фейл. Така, перваще виждам тук аз. Може да бъде така. Тук същото ли? И то ще бъде така. Така, прозорци. Ще искам много прозорци. Тук определено. А тук не знам дали има, да има врати. Още чуя дали има врати или да го направят по този начин. По този фенси начин. Ето така, опа. Да го направя, ето така. Още се чува дали да е така или... или да не е така. Както и да е тук, ще има едно прозорче да гледаме шпионско, но тук ще ни е тераската главната. То тази тераска е мъничка, но не би фитнала за главна тераса. Така, явим тук. Не знам що, много обичам да правя такива гради. И да си хъва дървото, но крайна сметка това дърво си е наше. Ние си правим каквото си искаме с него. Така, горе-долу се оформи втория етаж. Ще го свържа ли с тези неща или няма да го свързвам, не знам. И таван ще има. Тавана ще е също едно от интересни неща. А сега, дами и господа, идва най-тъпата част. Както вие може би вече се досещате. Една част, която аз мразя искрено много. И тя е покрива. Никаква идея. Никаква идея как ще направя покрива. Ще се върна след мъничко и ще се опитам да направя каквото се може по този въпрос. Бъба. И така започнах да правя покрива и докато го правих осъзнах, че тези гради, които сложих, няма да бъдат махнати, понеже са супер яки. В смисъл, с тях покрива ще стане як и да, в момента си правим стълби буквално за, за големия покрив и ще бъде много-много работа, много трайхардене. Но ние ще се справим и да, почнах покрива да го правя, после ще оправим тези дъбове грозни, които се търчат от там. Но си дадох ясна сметка, че покрива ще изглежда много яко с тези гради. И тези гради няма ги махам. Опа! Тези гради изобщо няма ги махам, защото... що не? Защото така. А сега, дами и господа, ще почна да правя с покрива. И ще спра за малко да записам. Момент само да правя тази част. Това ще бъде едно от интерес. Ето така мисля да, да такова, без да се конектва до, до другото. То се конектва, но после ще го правим. И да, ще се върна като довърша. Буквално е така съм измислил да направя всичко. Значи, цък, опа. What the hell? Буквално съм измислил е така. Цък. Я вижте кой иска да ни взриви. Ах, мазният черен. Никъде няма ходиш. Така. Ето така съм го измислил. Так. След което так. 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 После ето така. Так. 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 И така ще стане с целия покрив и накрая се оформи едно много красиво място. Бърба докато го направя. Пух. Паси големи търки, човек. Пас, това си съм бе. Така, направихме го след... бах ти господа на PvP-то съм аз бе. Направихме го. Това ще бъде основата на покрива. Докато се издигнем до билото, което изобщо няма да е равномерно. Но ето така. А, е там съм изпуснал. Да има. Там снимах докато го правя. И малко съм го изпуснал. Така. Много бавно става обаче тази тупа работа. Това не ми харесва. Сега ще го направим естествено. Господа! Господа на PvP-то. Много яко се получават тези ъглите. Не знам защо се получават толкова готино, се получават супер яко. Така, къщата почва да добива някаква форма, което е хубаво. И продължаваме ние с покривето. Ще си направим един бенч горе, за да не слизаме всеки път долу, докато се занимавам. Чайте да не съм спрял случайно да записвам, че ако съм спрял много лошо. Ето тук ще си го поставим временно. И ще си направим естествено малко слабчета. Да си имаме за ето тези хубави части, които, да, които са така. Продължаваме да правим покривето.
Ах, каква красота, дами и господа, не е ли яка нашата нова къща? Чакайте да видим отдалеч как изглежда. What the hell, that's nice. Има още неща, които трябва да оправя по нея. Но ето я нашата нова къща. Хайп! Не е лоша, като за първа къща, която стоя на Survival. Не е лоша. Мене ме кефи и то доста. Най-ме кефат ето тези хубави неща, които се спускат. Но да, къщата ни ще стане много яка веднага, след като я обеззаведем. Е, това го оставих така и още не знам какво ще бъде, но... Но къща стана много яка. Къща стана супер яка на форма. И сега остава само да обзаведем това красиво място, за да добия още по-готина форма. Виждате тавана колко зле изглежда, като някаква църква. Като някаква западнала църква в Каспичан. Да, ето го покривани. Е, това още се чудя как да го направя. А, мисля, че ми хрумна гениалната идея. Охо, точно така. Не, микрофон, не ме предавай. Микрофон. Ай, стигала. Ай, стигала. Не! Така... Виж, че трябва да се качат горе, за да видя отблизо. Но къща е супер готина. Много яка къща. Много ме кефи. Къща прилича на мен. Капа. Така. Оп. Ей, пи. А, не, всъщност. MLG. MLG. Так, ние сме господи, така. Господите на дървените къщурки. Опа. Да, много ме дразни, че няма изходи. Трябва да си направя някакви изходи, специални тайни. За да мога да се справям по-лесно с мобилитито си. Така, предстои къща да бъде подложена на... Не, това не ме кефи толкова. Всъщност, не е лошо, не е лошо, ще го оставим. Къща сега трябва да се оттървем от тези глупости и да стане по-готина. Така че отново ще спи дрънна и ще се върнем след маничко. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use. Cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. И така нашата къща добива... Опа, майка ти! Така, нашата къща добива
Приличен вид. А, ние нямахме ли бутика? Не, нямахме бутика. Почва да добива така приличен вид. Тук малко почина. Шумя ми малко гадно микрофона. Да, има още неща, по които да работим в тази къща. Това ще бъде прозорец, така го реших, така ще бъде. Това там горе сега ще го правим. А може то да е нещо като капандура, да може да излизаме на покрива. Да, може да е нещо като капандура, не знам, ще видя. Тези неща още се чудя дали да ги оставя или не. Тук също се чудя как ще изглежда. Но да, това ще бъде speedrun, ще бърба, след малко се връщам, като измисля още неща, които да правя. Опа. Малко така си бях дигнал микрофона, съжалявам. Последни штрихи по къщата. Ето тези неща да добавих, махнах не неща, защото не ме радват толкова много. Добавих оградки да висят и оградки отдолу, също така добавих слабове. То прозорец не съм да довърши, чайте ще го довършим. И вътрешните има прозорец, които не са довърши, докато правих те неща ми хрумна. Това тук да го направя малко по-нестандартно, понеже аз съм фен на нестандартните билдове, така къща не е чак толкова нестандартна. И аз искам да направя нестандартна, затова ние днес ще си направим една по-нестандартна шатър, която е свързана с това. Която е свързана с самата къща, просто за да се махнат у нея дървета. Така че да, всичко нестандартно, което мога да направим е за нас. Така че тук сега ще си направим малко огради. Ако не ни стигна, че направим още, мисля, че те ще ни стигнат. Така, ето какво планирам. Сега ще скачим и ще ви покажа набързо какво планирам. Дайте, тук още не знам дали ще има прозорец, дали че няма да слагам още от сега. Дайте да видим, значи това е нашата тераска. Капа. Това вече не е нашата тераска. Сега ще видите защо не е нашата тераска. Ще удължим. И ще видите каква красота ще направим. Даже ето толкова. Ще видите. Ох, как се пребих. Ето така. Така. Сега. Така. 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 Тя ще ги свържим. Тук ще има кенеф сигурно. Момент само. Момент да видя. Мисля, че мога да направя малко по-голяма. Да. Мисля, че може да бъде и по-голяма. Мисля, че може да бъде доста по-хубава. Дайте да ги разкарме тия. Да, това ще бъде нашата шатричка, която ще е едновременно шатър и тераса. Сега ще ви покажа колко яко ще стане. И как вие ще се кефите на това. На тази не чак толкова некреативна креативност. Така, това е достатъчно. Така, няма да видим са. Шатърът е готов. Ето тук ще бъде така. И тук ще бъде така, че да могат да се таковат оградите. Добре, сега ще сложим таванчето, което ще е от слабове. Ето я. Така ще изглежда нашата двойна шатра. Сега ще я направим отгоре и завършваш вид. Понеже епизодът ще стане доста кратък с всичките тези неща. Ето така ще бъде. Това го махаме. Това го махаме. Това също го махаме. И слагаме новите. Сега трябва да изглежда по-хубаво. Хайде. Хайде, вярвам в теб. А? Така. Ето я. Ето я красотата. Тук ще си наредиме всичко, което някакви столчета, масички и каквото можем. Чайте, от колко време записваме? 4 минути правя една скапа на шатра. Що правя толкова много време на скапа на шатра?
Моля ли ми кажете, че правя на толкова време на скапа на шатър? Мисля да направя ето така. Или няма да изглежда яко. Дайте да видим как ще го направим. Може да го направим с трапдорве. А, свършиха ни оградите. Я, вижте кой играе Binding of Isaac и ще загуби днеска на ръна срещу нас. Това е Иванов Преслав, ето трет. Да. И сега да видим. Не ме кефи така как изглеждате тия. Но, да, ще им сложим трапдора. Трапдоровете винаги са решение. Трапдоровете винаги са решения. Така. Защото те закриват. Те са красиви и закриват всичко. Така, дами и господа, това ще бъде епизодът за днес. Надявам се да ви е харесал. А, тук забравихме. Ей, тук забравихме да направим нещата, бе, дайте си направим набързо, защото няма ги оставаме за следващия епизод. Определено няма ги оставаме за следващия епизод. Сега ще ви покажа как го тук измислих, така и так. В момент съжалявам за това. Мисля, че беше так. А, е, ти сериозно ли? Чакайте. Ей, сега ще го направим. Так, ето го. Красота. Ама и от тук трябва да има слаб, добре. Ще има да правим и тавана за следващия епизод, така че за следващия епизод е тази църква, трябва да се превърне в не църква. Та-да, това ще бъде всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал. До следващия път.